Така, ма кратуна зелена, кратуна с кривите уши. Другото куто с кривите уши. А тя пак е такова. Да, то това сега три семи си. И не ли се оправя? Не, то целта е да свикне го държи справено. Виж го, виж го, какъв е красавец. Не, няма да ти дам. Не. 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 Не знае. Сара, ти не. Сара, не там. Дала. Дай, маймуна, да малко. Но. Какво правиш? Идеи ли разиш? Не. Те си добре. Не. Пашичко, айде играй. Сега и приви опашите на разгледанията. Ай, си рязана опашите, нали? Жина. Я дръж това да ми го дадеш на опашите. Рязана му опашите на Рена, не? Да. Дейна, че си с много дълги опашите. Аз бе, Жина, я. Аз си на Сара гледам, Жина. Рей. Ей, Лейно. Чао. И така, какво отзад ти кое я така в целия филм отзад? Рада не? Мисля, всички ти излеха, Валерия. Той е моят търс, да продължава да си гледа. Нищо да го... Да, дай. Няма ти го да забравя. Просто забравя си го да. Няма ли? Браво, Рей. Айде са на Мария. Рей! Ела, Джина. Джина, ела тук, ела. Дай го, ела тук. Добре, пусни. Иде! Пусни, казах. Айде, дай, дай. Айде припай, ма, ме имено. Пусни, казах. Реко. Рей, Рей, дръж, дръж Рей. Айде, бе, Джина. Ах, колко си малумна.